здравния митинг в случай 100 годишната от геноцида на арменския народ. Уважени сме от заместник областния управител на град Сливен, от представителите на политически партии, от народните представители на политически партии, които са в парламента, за което им благодаря от все сърце. Благодаря и на всички наши български приятели, които счетоха, че трябва да бъдат съпричастни към нашата обща мъка. Доживяхме след 100 години най-после, макар и не в пълният си смисъл на думата геноцид, Народното събрание днеска да приеме решение, с което да окачестви събитията от 1915 година, от 24 април 15 година до 22 година за голямо изтребление на невинни арменци. Само за това, защото са били християни. Много лесно е да се оправдаваме с това, че те са подкрепили руската войска на Кавказския фронт. Обаче това ли са правили нашите сънародници в района на Цариград, в района на Бурса, в района на Родоста и така нататък. Не. Те са били мирни и съвестни граждани на Турската империя. Допринесли са не по-малко, отколкото много други тяхни учени и държавници. За да не бъда много условен, искам да дам думата на господин Богос Филибосян да изнесе кратко слово. Скъпи съотечественици, скъпи съграждани, отново е 24 април и ние отново сме се събрали, за да почетем 1,5 милиона наши свидни жертви. Навършиха се 100 години от онзи злокобен ден, който ни хвърли черен креп в душите на всички арменци. 100 години от арменският геноцид не е само едно кръгло число, а една граница на циничността, арогантността, омразата към наследниците на убийците, изнасилвачите и кръците, на държавите и хората, които се опитват да игнорират тази ужасна трагедия или още по-лошо, да се противопоставят и да отрекат фактите, написани с арменска кръв по страниците на историята. 2015 година е изпълнена с тъга и болка за невинните жертви, за прогонените от домовете си, за поруганите и осквернени храмове, за изгубената родина от милиони арменци. Милиони хора по целия свят през тези първи месеци на тази година прекланят глава и със сърцата си подкрепят паметта на загиналите арменци в безбрежното море на арменската скръб. Големият арменски поет някога написа: "С арменските страдания на черният простор душата ми със скръб живее." Тези думи отекнаха в сърцата на всички, които не само признават геноцида с цялата си душа и сърце, а искат и справедливост за великият народ. 100 години от началото на геноцида. Една мрачна глава в човешката история. 100 години по-късно никой не държи отговорни отоманците и техният директен наследник Турция, безсъвестните за варварски действия, които са извършили. Шокиращото е, че дори на страни като Израел и Съединените щати все още им предстои да признаят това ужасяващо събитие в човешката история, при което почти е било унищожено цялото арменско население.
Къде е никога повече за арменският народ? Плачем срещу Холокоста, срещу геноцида в Руанда, срещу терористите на Ислямска държава и какво? Зверствата продължават. Ние считаме 24 април 1915 година за начало на арменския геноцид, но преследванията са започнали много по-рано. Още по времето на султан Абдул Хамид са избити 300 000 арменци, а на 24 април 15 година най-напред са заловени и изведени под конвой и разстреляни в двора на една казарма цветът на арменската интелигенция. Лекари, учители, поети, писатели, инженери, депутати, а след тях мъжете и после идва ред на жените, децата и старците. Започват депортациите с керваните на смъртта към пустините на Сирия. Без храна, без вода. Земята и всичко, което са имали, е конфискувано, заграбено от бандите и от башибузука. Напоследък в световната политика се случиха неща, които обнадеждиха арменците. Папа Франциск на специална религиозна служба в базиликата Свети Петър използва за първи път думата геноцид за избиването на 1,5 милиона арменци. Реакцията на Турция. Мелвет Чавушоглу, външен министър на Турция, написа в Туитър: декларацията на папата не може да бъде приета. В същото време, буквално на другия ден, Европейският парламент след 2 дни специална сесия на 16 април излезе с гласувана резолюция относно 100 години от арменския геноцид. Коментира българският евродепутат Ангел Джамбазки, заместник-председател на ВМРО. Европейският парламент почете жертвите на геноцида и призова турското правителство да признае вината на предшествениците си и да поеме своята политическа и финансова отговорност. По време на гласуването турското правителство организира протест с турски знамена пред сградата на Европарламента, а турските лобисти търчаха като линейки из коридорите в опит да изкушат къде когото европейски представител срещна. Не успяха. Резолюцията е приета. Рано или късно Турция трябва да признае ролята и вината на предшествениците си за това чудовищно престъпление, за този геноцид. 100 души интелектуалци в България предложиха на властта да признае геноцида срещу Армения, но до ден днешен никой не е обърнал внимание на академиците, професорите, режисьорите, писателите, артистите и други културни дейци, подписали съответната декларация. А вчера депутатите от Реформаторския блок и ГЕРБ провалиха предложението на Атака на днешното заседание в Народното събрание. Ние вече сме свидетели, че приеха, макар и трета точка, предложението, което Шавир Холян ви каза. Вчера Австрия призна, че избиването на арменци през 15 до 21 година е геноцид. Германският президент също призна този факт, а днес в Армения е Ангела Меркел и Владимир Путин, който вчера също нарече с думата геноцид кланетата. Обама се изказа пред медиите в САЩ, че днес няма да нарече масовото избиване на арменци в Османската империя с силната дума геноцид. Олен Сидеров и Красимир Каракачанов са също в Ереван, за да удостоверят своята подкрепа за каузата на Армения. Но официален представител на кабинета в Ереван няма. А правителственият прес-център коментира така: нямаме информация за такова събитие. Моля ви се, няма ли информация? Вчера в Ереван се извърши канонизация на 1,5 милиона жертви от геноцида като светци от католикоса на всички арменци Каретин II и Арам I, католикос на Киликия. Ще завърша с думите на евродепутата Ангел Джамбазки. Вечна памет на над 1,5 милиона арменци, 300 000 българи и десетки хиляди други националности, невинни жертви на турските зверства по време на геноцида. Дълбоки и искрени съболезнования на братския арменски народ, на тези, които построиха дом,
и създадоха семейства в България. Вписаха се в българското общество и работиха за него честно, почтенно, достойно. И крилатите думи на емблемата на 100-годишната, вечната незабравка. Помня и осъждам, помня и изисквам, живея и помня, живея и изисквам. Няма да забравя, няма и да простя. Браво! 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 Уважаеми съграждани, благодаря на господин Филипосян за много емоционалното и хубаво слово. Сега ще чуем една елегия от един наш сънародник, който за съжаление почина преди 2 месеца. Многогодишен директор на армейското училище в Пловдив, Агоп Данджанян. Има думата нашите млади и хубави последователи. Керваните вървят, поредяват ден след ден. Хората по пътищата мрат от жажда, болести, от глад. Несвършващи погроми, изтъпления, дечицата с пресвити устица, с петна по тях от кръв, от майчината град пресъкнала. Притихнали, застинали лица, гледат вече с невиждащи очи. Вятърът на пристъпи разнася върху пясъците жарки горестта, набъбваща като гъба след взрив от атомен заряд. И тела, край пътища, в долища, реки, на мъже, жени, деца, на старци, на отрочета, изтръгнати без време от отробите, предали Богу дух без опело, без гроб, без кръст. И няма кой над тях без сълзи на разлука да отрони. О, Боже! Спри злината, що настигнали и що в града ни се надига. Къде се греши народът ни? О, Боже! Кое богохулство стана невъзмездено? За това, че нескончаеми години беше род безгласен. За това, че синовете, дъщерите му се раждаха в окови. За това, че от невръстни ислямизираха децата му и ги превръщаха в безродници. За това, че отчупваха от залата усъди на гаряните, затънали в блажена леност. За това, че векове наред възпиран бе да крачи, покрилен към заревото. Господи, озари с благослов небесен, разхлаби, о Боже, задушаващата примка. Той опази, Господи, кръстът е неосквернен. Независимо от вековете робство, духът му никой не успя да окове. Показа вътрешно прозрение и достойна отзивчивост. Господи, измъкни го от тъгата и изтри, о Боже, дъмгата на обречен. Мълчеше Бог, не ми отвърна. Дали времето отмина, или аз през него минах? Все едно. Пораснах, възмъжах и във времето разбрах. Господ взима, Господ дава, но кръвта вода не става. Зато и никой не успя, ни с меч, ни с огън, ни с робство, духът ни древен да сломи и да изтръгне майчиния лик на винаги храбър народ мъченик, от люлката закърмен в града ни. Родино, искам в теб да се причистя и моята обич с твоята да слея. Синовната си почет и надежда и всичкото добро в себе си, що нося, смирено, без мисъл за отплата, на тебе да отдам, о непреходна, единствена и свята. Благодаря на нашите млади и хубави таланти. Ако иска някой да вземе думата от името на някой от нашите гости, моля да заповядат.
Ако ли не, приканвам всички присъстващи да поднесем цветя и след това ще запалим една свещичка и ще помълчим една минутка, докато ще го поканя допълнително.